Не, не може по два пъти. Оп.
vrednoti. Samo vrednoti. Това беше последен човек, аплодисменти! Искам да дойдат сега предпоследните хора от двете страни. Диана, ти беше, понеже аз ти показах движението на теб. И предпоследната участничка, елате на сцена, всички други седнете по места. Аплодисменти за всички вас! Всъщност тя на него му показах упражнение, само те двамата, да, благодаря ти. Ама трябваше последния тук, не предпоследния. Няма значение. Предпоследните, понеже аз бях първия, а пък все пак аз съм поставено лице. Така, искам сега един на друг да си покажете. Всъщност тя първо покажи ти последното движение, което ти научи от другарчето си, покажи му го на него. А ти сега можеш да й покажеш първото движение от мен.